този град вече всичко е минало. Нощта мъртвите викат от джамии и църкви и усъмват с очи, полудели от зиране, страшно самотни и завинаги мъртви. Но по каменни улички тълпата възлязва нагоре по хълма, мълчаливо се пръсва. Трети ден не настъпва, слънцето не залязва. Толкова много разпятия, а няма възкръсване. Седем долни земи приобърнах с ръце ослепели, седем мъртви тъпета и едно провинциално небе. Но него го нямаше в тези страстни недели на византийски бит и българско битие. Всеки камък разрових, но душата ми зееше празна. Тук животът е пепел и глина. Въздухът, римена кост за нахранване, споменът, носталгична родина. И достигам човекът, обречен да онемее, да си тръгне без правото на обръщане. В този град невъзможно да се живее. В този град за завръщане.